Успешно начало бележи кампанията за набирането на средства за проучването на Варненският халколитен некропол. До края на месец май са се включили 10 дарители, 8 физически и 2 юридически лица, съобщиха от Регионалният исторически музей във Варна. Акцията стартира в средата на месец април. Целта е да се съберат необходимите ресурси за археологически разкопки за следващите няколко сезона, така че по-скоро да може да се пристъпи към социализацията на обекта. За тази година все още не е осигурено финансиране нито от държавният, нито от местният бюджети и това принуди археолозите да обявят доброволната кампания. Приемат се не само финансови дарения, но и материали, които биха могли да бъдат полезни за проучванията. По данни на нашето счетоводство към края на май, към 31 май, сме набрали 8500 лева от дарения. Надяваме се, че кампанията през следващия месец-два ще бъде още по-активна и ще разчитаме на по-високи постъпления, за да може поне пък в края на лятото, началото на есента, да може да започнем работа по проучването на некропол. Горе-долу какви средства, да припомните, са необходими за един сезон? Между 50 и 65 хиляди лева за един месец са напълно достатъчни. Ако получим по-малко средства, съответно ще работим по-кратко. Ако получим повече, ще работим по-дълго. Ако средствата бъдат значителни размери, няма никаква пречка те да бъдат прехвърлени и работата да продължи и през следващата година. Но нашата цел, нашата задача, която сме си поставили е до края на 2026 година да успеем да проучим целият участък от източната и западната част на некропола, за да може този парцел да бъде окончателно освободен от археологически находки и да се пристъпи към следващата част, за която няколко години говорим, социализацията на този разкошен обект. Разкопките на некропола бяха подновени през 2021 година след 30 годишно прекъсване и бяха направени важни и интересни открития, включително на артефакти, които нямат аналог. През последните три сезона от 2021 до края на 2023 година ние успяхме да проучим почти 500 квадратни метра. Открити са 26 нови гроба. От тези 26 гроба имаме 3, в които имаме златни находки, но картината не показва нещо, което да е по-различно от проучваните преди нас. По-интересното е по-скоро окончателното установяване за наличието на препогребване, ритуал, който до сега беше предполаган и общо взето бе поставен под съмнение. Сега с помощта на колежката Виктория Русева, която изследва човешките останки, сме абсолютно сигурни, че става въпрос за наличието на такива препогребвания. Имаме доста интересни предмети от гледна точка на накити, направени от различни маниста и от различен материал, както и от висулки, които някои от тях са с форми до момента неустановявани във Варненския некропол. Бяхте споменали за миналата година за един накит от спондилус, ако не ме лъжа памета, какъвто до момента няма данни да е бил намиран. Той все още, доколкото разбрахме, в София. Кога ще могат да го видят посетителите във Варна, живот и здраве? Националната изложба археология 2023 година приключва днес. Материалите в момента се прибират, опаковат и в края на месеца те ще бъдат доставени до съответните музеи, които са ги изпратили. Надявам се, че между 23 и 25 юни тези находки от Варненския некропол и Суворово, които участваха в изложбата, ще се върнат във Варна. Кампанията за набиране на средства и материали продължава и през лятото. Всеки желаещ да участва в инициативата може да намери повече информация на страниците на регионалните исторически музеи в интернет и в социалните мрежи. На тях са посочени и банковите сметки на музея, на които дарителите могат да преведат средства за кампанията.